кажа какъв е повода за филма, който заснехме близо 10 години с моя колега Максим Караджов. Предполагам, всички от вас сте пътували в Гърция, всички сте срещали един и същ проблем. Много хора го разбират и говорят на български език, но го говорят с оглеждане, с страх. Това е и темата на нашия филм. Всички говорят за геноцид на тази или на онази нация, но ние това можем да наречем, че е един геноцид към нашите сънародници в Северна Гърция. Нашият герой, Любка Рондова, е родена през 1936 година в село Шестело, близо до Костро. Един приказен, безкрайно красив край, който освен с Костровското езеро се намира до Преспанското езеро, до малкото Преспанско езеро, където е остров Свети Ахили, където са намерени мощите на цар Самуил, изключително българско, много силно място с фолклор, с традиции, с много красива музика. От този край е нашият актьор Кръстила Фазанов. Дядо му е от едно село на гръцката граница с Албания, което е разрушено по време на гражданската война в Гърция. И тук ще видите кадри от това село, село Въмбело. От този край са актьорите Наум Шопов. Наум Шопов, неговият син Христо Шопов е наш приятел и той идва на някои от нашите прожекции. Също така актьора Калановски и още професор Благой Шклифов, един изключителен изследвач на диалектния говор по всички тези места. Всички си спомнят и за прекрасната, най-красивата българска светица, света Злата Мъглянска, която е от Мъглянска епархия, от градчето Воден, което се намира също съвсем близко, на гръцки се нарича вече Едеса. Нашия филм беше провокиран от това, че нашите българи, нашите сънародници, нашите кръвни братя в Северна Гърция, които са напуснали Гърция и казват, че са българи, нямат право да притежават имоти там. Трябва да бъдат само гърци. И този филм е посветен на Любка Рондова и на децата, които заедно с нея през 1948 година са изгонени от Северна Гърция из различни държави на социалистическия лагер под претекста, че е опасно в Северна Гърция. Това всъщност е един акт на обезлюдяване. Обезлюдяване на този район, обезбългаряване. Посветихме този филм на Любка Рондова, защото тя е едно национално богатство. Тук ще имаме радостта, удоволствието да чуем нейни песни. След края на филма ще чуем последният запис от миналата година на Любка Рондова. Но за да не ви отекчавам повече, предлагам да пуснем филма Родена във въздуха. Приятно гледане!